Здравейте, футболни фенове! В този клип ще видите два матча в един ден. Първият е финал за Купата на Германия между отборите на Байер Мюнхен и Волфсбург, жени. След това ще се пренесем на Байер Арена и ще гледаме полуфинала между Леверкузен и Рома. Ще бъде велико, обещавам. Останете до края. В момента сме на една бензиностанция да заредим резервоара догоре и тръгваме на към Кьолн. Преди малко получих имейл за мача до вечера. Тук ми обясняват, ето, сложили са и таймер. Остават още 7 часа и 25 секунди. 2,1 км. Дръжте вляво. Преди малко пристигнах на паркинга, който се намира около стадиона. Имаше доста голямо задръстване. 30-40 минути бяхме на едно и също място. След 40-минутно задръстване, голямата жега в Кьолн, най-накрая съм по пътя към стадиона, който минава през един доста голям парк. Мисля, че е най-голямия парк в Кьолн. Не съм сигурен, трябва да прочита в интернет. Но след около 10-15 минути съм при стадиона и ще ви го покажа отблизо. Намирам през входа на стадиона. Всеки ден ще влезна на стадиона. Тук може да се закупите билети, ако нямате пред мен. Това е самия стадион. Но преди малко имах среща с фенове на Кьолн, защото носа каштички и тениска на Леверкузен, те станаха шампиони и те бяха малко недоволни. А какво да се прави? Какъв е живот? Ето ги отворите! Let's go! И матча започва сега. Страхотен гол за футболистите на Волфсбург. Ето е различава дамите в зелено, черно. И резултатът е отвоен 2-0 за Волфсбург. 2-0 за Волфсбург. Публиката е на крака. 2-0 за Волфсбург. Такъв красив гол. Резултатът е отвоен, дами и господа. Каква футболна драма. Минутата е 41. Тази седмица изобщо нека сме се иска за отборите на Байер Мюнхен и феновете. Феновете празнуват. Това е магията на футбола. Фаворитите изостават 2-0. Дори спорят с съдийката. Имаме си съдийка. Да. Вече намираме второто време на матча. Нищо интересно да се случва до сега. Минутите 51. Очакваме голова.
и шампиони са в избор. Животът е радост и тъга. Победители и загубили. Винаги е така. Тук едни се радват, от другата страна страдат. В момента капитанката на Волсбург е в публиката и говори със своите съотборници. Започваме на награждаването. Първото златник ще получава медали. Добре свършената работа. И ето го моментът на вечерта. Волсбург станаха шампиони и победиха с 2-0. И това беше от Рейн стадион в Кълн. След около един час ще се видим от Байер Арена в Леверкузен и срещата ще бъде между Байер Леверкузен и Рома. До скоро! Ето така изглежда стадиона на Кълн. Доста интересна идея. Ето тук никой не кара правилно. Никой не го позна този пичага. Ама това се случва, защото и пред нас има българи. И ние сме българи и никой не иска да го пусне човека. Все едно се намираме в София. Това е живота. Българина може да напусне България, ама българското българина не. Здравейте! Вече се намирам около стадиона на Байер Леверкузен. Матчът ще започне след по-малко от един час. Вече съм до стадиона. Както винаги красив. Изпълнен с емоции стадион. След малко ще видите и Димитър Бербатов. Тук може да купите най-вече фанта и кола, телевизор има навсякъде. С туалетите за семейството. Шопа е класивната на стадиона с стъпката на Димитър Бербатов. Тук всички чакат за ядене. Както може да видите, по столите се качваме нагоре. Тук е проверката за вход. Входът за жалост не е свободен. Също има автобуси. Хората събират бутилки. Полиция, всичко си е наред. Макдоналд. За хората, които обичат да се хапват. Красиво, красиво. Стадиона не е лош. И след малко ще правим включване от все още са пълни. Отборите са излезли. Това е отбора на Рома.
Лукаку. И ето го великият отбор на Леверкузен. Това ще са най-вероятно титулярите. Вирц, Джака, Бонифейс, точно така. Това е химна на Леверкузен. Насладете се. Браво! България на три морета. Хайде, представят отборите. Ингарки! А момчето е само на 20 години. 21 от 3.
Ето до най-лудия треньор, Шаби Алонсо. Правих лудито на треньора на Рома. Съжалявам. Вот, тук си имаме едно железце. Тук се сбиха и удариха фрипон в лицето, защото не спри играта при нарушение. 100% пак ще се избият до края на матча. Тук що съдията даде дуспа за Рома. Минутата е 40. Много тъжно. Тъжна работа. Всички на стадиона са тъжни. Партията приключи. Не виждам кой ще изпълнява дуспата. Надявам се да ме чувате, май ще е Паредес, ама да съм сигурен. Дано пропусне дуспата. Да, Паредес изпълнява дуспата. Жалко. Феновете запалиха стадиона там, феновете на Рома. Меткат поеверки и прасета на мръсна италиански. Тъжна работа, тъжна работа. Еми, на момчетата Леверкузен се събудат и почнат да се карват положенията. Иначе с това темпо една атака на Рома, дуспа гол. Това е тъжно, ама това се случи. Поредния пропилян шанс за гол. Просто ги няма хората, които вкарват головете. 8 мъглови на един. 8 мъглови. Имат 25 шута повече. Леверкузен. Но пропускат всеки шанс. Стигат до последния финален етап и не вкарват. 63-та минута и ВАР ще влиза в работа, защото има съмнение за ръка. Наказателното поле и дуспа за Леверкузен. Дали ще излезне телевизорчето? Сега ще ли разбереме. Проверява ситуацията. Дано телевизорчето не излиза, или че тогава опасно. Да, ще излиза телевизорчето, ето там. Сега трябва да излезе на телевизорче. Ето. Това телевизорчето блокира. Ето го телевизорчето. Дуспа е, дуспа е. Том футболистите тегнаха пред треньора, че е дуспа. Жалко. Много жалко. Дано не е дуспа, но сега ще разбереме.
Втора дуспа, ако дадат на Рома, това няма да е много окей. Сега ще видиме. Няма дуспа. Да, не дуспа педерас. Майка и неба. Втора дуспа. Ужас, ужас. Ужасно решение. Явно немските отбори нямат късмет със съдиите. Дуспа, втора дуспа за Рома. Тъжна ситуация. 2 атаки, 2 дуспи. Но това е футбол. Дано не вкара, но се съмнявам. То дуспа да не вкара, ще трябва да си много слаб. Ужас, ужас. Пълен ужас. Без коментар. Айде! Айде, курви! Айде! Курва! Сурова! Курви! Айде, нашите!戦いを実感できるぞ。I don't believe it. I just don't believe it. Отново непобедимите Леверкузен. На този стадион има магия. Уникално. Unicaulo.
Треньорът е много важен в един футболен отбор. И това се вижда в Леверкузен. Мотивацията е на 101%.